Добър ден на всички. Днес даваме тази пресконференция, защото страната е в пълзяща политическа криза. Това е нашата оценка. Хората са тежко недоволни от новите налози, които правителството налага. Преди известно време тук говорихме пред вас, че в бюджета за 2019 година правителството на Борисов иска да събере близо 2 милиарда лева повече, за да ги използва в изборния период. Една от темите, които много възбужда хората и създава напрежение, са цените на горивата. Никой обаче не казва каква е истинската причина за тези високи цени на горивата. А тя е следната. В България има коалиция Лукойл, която упражнява властта. Искам да ви кажа няколко факта в тази насока като аргументация. Спомнете си началото на лято, когато премиера Борисов беше на посещение в Москва. Една от срещите, които той проведе, беше с неговия колега Медведев. Преди да започнат същинските разговори, пред камерите и микрофоните, господин Медведев благодари на Вагит Алекперов, който присъстваше на срещата, за това, че е съдействал да се осъществи тази среща. Това на мен ми прозвуча последния начин. Господин Борисов, вашия водещ офицер е тук, може да започнем разговорите. Веднага след това посещение Борисов се върна в България и от някоя чекмеже в парламента беше изваден картелния закон за горивата, който беше вкаран в дневния ред на парламента, беше гласуван. С този закон се унищожаваше средния дребен бизнес в търговията с горива. Законът мина с подкрепата и на ГЕРБ и на БСП в парламента. Ние тогава предложихме на президента да наложи вето върху този закон. Президента не наложи вето върху закона и по този начин монопола на Лукойл беше концентриран изцяло. Още няколко факта. Началото на управлението на Борисов далечната 2009-2010 година с изменение в законодателството, закона за движение по пътищата, беше дигната максималната скорост за движение по българските магистрали на 140 км в час. Виждате какво е състоянието на магистралите, те са като ювка, но 140 км в час, защото това дига разхода на гориво и пак парите отиват в касата на Лукойл. Пак по същото време бяха направени изменения в закона и се въведе задължение всички превозни средства да се движат с включени светлини за безопасност. Да, това е хубаво, само че това също увеличава разхода на гориво. И ред други аргументи. Така че когато министър на финансите сега излиза и обяснява, че цените на горивата не зависели от правителството, защото не сме произвеждали суров петрол, ние искаме да питаме, а правителството зависи ли от Лукойл? И трябва да дойде един ден, в който да се извърши разследване за зависимостите на правителството на Борисов от Лукойл, включително и това, което през лятото също беше изнесено в медиите, след това някъде потъна под килимите, за оная прословута къща в Барселона, за която бяха изнесени данни, че тя е построена и цялото обслужване се финансира от Лукойл. Каква е връзката на Борисов с тази къща, която се финансира от Лукойл? Така че проблема с цените на горивата в България се нарича скритата или не толкова скрита коалиция Лукойл, зад която стоят всички в този парламент. И когато обясняват на хората, че няма ли инструмент като правителство да влияят върху цените, ние повтаряме този въпрос. Зависимо ли е правителството на Борисов от коалицията Лукойл? От мен е толкова.
Здравейте. Периодът на стабилност за глобалната икономика е към своя край. А виждаме, че у нас правителството се е скрило като щраус и няма капацитета и желанието да води България без турбуленцията на следващите години. Той е предало здравето и интересите на хората от Нова Загора труд в полза на местните феодали. Предало е енергетиката, сектора с горивата, хазарта, медийния бранш в ръцете на близките му олигарси, с които Бойко Борисов си играе карти. Не може да се справи с вече въртлялата ни буря, в застраховането, с мръсния въздух, който дишаме всяка зима, с образованието и здравеопазването. Нямаме нужда от правителство без обществена група, на която то да се опре, за да свърши необходимото и намали ефекта от идващите глобални проблеми. Кабинетът на Бойко Борисов пропиля ценно време, без което имаше комфорта да оздрави посочените сектори. Вместо това се повтаряше мантрата за стабилността. Времето вече изтече и това е новината от протестите през последните дни. Хората нямат доверие не просто на този кабинет, на политиците като цяло, а без това доверие не можем да решим проблемите. Кабинетът може и да оцелее, но от сега е ясно, че той ще бъде пасивен наблюдател на случващото се в международната икономика. Ще отнася за наша сметка крушетата на международните пазари, без да може да им противодейства. Имаме нужда от план за бъдещето, в което даваме възможност на способните да осигурят богатството на нацията, но и в което защитаваме слабите. За целта ни е нужен безпристрастен съд, който спира злоупотребите и кражбите, и държава, която налага само необходимите данъци и регулации. Общество, в което няма по-равни, които получават порции на готово, както Георги Гергов или Ахмед Доган през последните месеци. Това е печелившия модел, който кабинетът Борисов ти със съжаление не може да ни предостави, защото няма воля да скъса обръчите. И сега за гражданска отговорност, тъй като това е темата на последните няколко седмици. Тази застраховка от край време е приоритет на мутренските застрахователни компании, които използват приходите от нея като пресенце касичка, без оглед на това, че трябва да изпълняват задълженията си в бъдеще и да плащат справедливи обезщетения. Този дългогодишен дъмпинг на пазара кара нормалните дружества да избягват задължителната застраховка, която за тях е губеща поради ред причини. Не е губеща обаче за дружества, които си броят приходите като чиста печалба, защото нямат намерение да плащат на хората. Оттам идват и перманентните проблеми по зелена карта, където рисковите компании като Лефин са задължени да плащат многомилионен депозит в евро, защото просто международната система им няма никакво доверие, че плащат щети. Идва обаче момента за разплата. Фалитът на Олимпик, което е застрахователното КТБ, може да бъде първият такъв в сектора, но може би няма да бъде последен. За резервите за плащане при някои компании са изтънели и не случайно управляващите започнаха да действат панически. Първо Менда Стоянова днес е изключително гнусен начин предложението за таван на неимуществени щети. Между две четения и без адекватно предложение за обезщетение по пропуснати ползи. След това КФН публикува неспокосен текст за наредната бонус малост, с което опропастява иначе добрата идея. Благодарение на връзките между регулатори и застрахователи с съмнителни собственици, секторът е изправен пред истинска катастрофа. Това ще стане особено видимо, ако до година се скрият проверки на европейския регулатор покрай влизането ни в ERM2 и еврозоната. Пазенето на приятелски на управляващите компании трябва да бъде преустановено. Няма как застраховането да бъде оздравено, ако непрекъснато теперим да ликните ябълки ще се плащат по гражданска отговорност и по зелена карта. Това не само е вредно за потребителите, но и за нормалните компании в сектора. И е съвсем нормално хората да се гневят от всякакви промени, които се внасят от 12 без 5. Това е причината за недоволството и протестите от последните седмици. Доверието във властта е нулево. Благодаря. Добър ден от мен. Няколко думи аз да добавя към казаното. Нашата оценка е, че това, което виждаме, е всъщност самосваляне на управлението. Защото управлението с дългия си отказ да направи необходимите реформи, дългогодишния многомандатен, тримандатен в случай на Борисов, отказ да бъдат оздравени всички тези сектори, които в момента експлодират в лицето на управляващите, всъщност заложи тези бомби, които сега изкараха хората на улица. Гневът на хората е разбираем. Той има своето основание. И отвъд конкретните основания, цените на горивата, предлаганите нови
наложи ситуацията с абсолютно безконтролната ситуация в застраховането. Хората са на улицата, защото те усещат, че страната е загубила своята посока. Те усещат, че страната е загубила своята управляемост. Те усещат, че отвъд настоящата сравнително добра икономическа конъюнктура, която се дължи цяло на международни фактори, ние нямаме план за бъдещето. Големият проблем е и големият риск е, че тази енергия отново рискува да бъде отклонена и похабена. Отговорност на политиците е да предложат рецепти. Това, което виждаме на улиците, е симптом за усещането на всеки български граждани, включително на тези, които може да не се присъединяват към протестите. Но отговорността на политиците, на институциите да дадат своите рецепти. Искам много ясно да заявя. ГЕРБ доведе до това състояние на нещата. Борисов доведе до това състояние на нещата. Ако ние стигнем до предсрочни избори, на които бъде инсталирано ново управление Орешарски, това ще бъде пряко и непосредствено следствие от действията и главно бездействията на Борисов заради неговите зависимости, заради неговата безрезервна принадлежност към корупционния модел на управление. В този модел Борисов е вграден като мома в мост. Знаете тези традиционни митове. Само, че това не е мит в българската политика. Той не може да съществува политически извън този модел. Това, което страната има нужда, е от ясна програма от мерки за оздравяване на институциите и за излизане от това корупционно блато. Вместо това обаче, ние виждаме суетене и празни приказки именно заради коалицията Лукойл, именно заради коалицията Дупката на Гергов, именно заради коалицията Булгартабак, именно заради коалицията всички сме приятели на застрахователния бизнес. Именно заради това президента Радев, например, излиза и говори едни абсолютно изпразнени клишета, констатации, които ние от години повтаряме, но не дава никакви рецепти. Но не дава никакви рецепти. От неговата реч не произлезе нищо повече от неговите прословути въпроси. Помните ли, президента Радев се появи и пита за връзките между Борисов и Пеевски? И? Питам ви и какво последва от този въпрос? Борисов отрече и нищо не последва. Президентът няма активна програма, проактивни действия, въпреки най-малкия си институционален ресурс, за налагане на дневен ред, който може да изкара страната от това състояние. Той се държи просто като наблюдател, който от време на време прави някакви констатации. Няма в българския парламент и в българските институции източник на ясна диагностика и на ясни рецепти за излизането. Вижте какво се случва с българската кандидатура за нашето присъединяване към чакалната на еврозоната и към установяване на тясно сътрудничество с Европейската централна банка. България трябваше да внесе като част от своята кандидатура едни законодателни изменения, които всъщност дават правомощия на Европейската централна банка да прави преки регулаторни действия на българския пазар. Тези приложения, тези законодателни предложения са били внесени, след това открихме, че са били изтеглени обратно. Благодарение на шума, който ние вдигнахме, Министерство на финансите ги внесе за втори път. Но сега, вместо да внесе тези законодателни предложения в парламента, то внася други. За съжаление, това прилича на тупкане на топката. Горанов започна да говори за умерен оптимизъм за нашето присъединяване към чакалнята на еврозоната. Това искам да поясним. Не са някакви абстрактни бюрократични структури. Това е пътната карта за реформата на България. Изпълняването на изискванията, които бяха поставени от страна на еврозоната и на Европейския съюз, като предусловие, безпрецедентно, за нашето придвижване към еврозоната, всъщност това меню е това, което България трябва да свърши, за да оздрави своите финанси, за да оздрави своето правосъдие, за да оздрави системата на националната си сигурност.
да затвори всички тези дупки, през които влизат всякакви корупционни геополитически влияния, които в момента въздействат на управлението като конци от невидим ковод. И именно това те не желаят особено да направят. Нямат воля за това. Искам да обърна особено внимание на факта, че в България продължава ескалацията на авторитарните тенденции. Ние виждаме как ДПС, въпреки че формално се обявява за опозиция, лансира за новия състав на бюрото за контрол върху СРС хора, обвързани с Пески, хора, обвързани с схемите на Доган. Номинират се хора от предишния състав на бюрото, които са доказали своята абсолютна липса на каквато да бива воля да защитават обществения интерес. Това е още една структура, която се обезличава и буквално обезкостява пред очите ни, която трябва да гарантира гражданските свободи в България. По същия начин виждаме ежедневни доказателства за това, че новата антикорупционна комисия КПКОНПИ се превръща в ново тестерче на Филип Златанов. Бухалка за политически поръчки и мачкане на неудобните. На повърхността виждате опита за поставяне под пореден натиск на председателя на Върховния касационен съд. Виждате съобщения за пресата и изявления от страна на КПКОНПИ, които съдържат в себе си абсолютно ясен политически, ясно политическо послание. Това, което не се вижда толкова ясно, че има много други съдии, които са подложени на подобни проверки и на подобен натиск. Това, което не се вижда на повърхността, е, че из цялата страна бизнеса е заплашван или директно поставен по подобен начин. Неудобни съдии, неудобни бизнесмени, неудобни издатели и други граждани. Всичко това, тази безпътица, тази ескалация на хаоса и на мафиотското завладяване на държавата, тази ескалация на авторитарните тенденции трябва да бъде спряна. Ние имаме своята отговорност, ще дадем своите рецепти. Давали сме ги. Искам да ви припомня, че Демократична България има дълга история на атакуване на коалицията Лукойл. Има дълга история на посочване не просто на този проблем, а на конкретните елементи, свързани с него, на предложения за това как да се излезе. Ние предсказахме тази ситуация, която има в момента. По същия начин ние критикуваме последователно целият подход на настоящото управление към публичните финанси. Трупането на едни финансови буфери, които след това Борисов може да раздава като свои пари. Аз дадох любимата фраза. Ние сме тези, които последователно критикуват ситуацията в правосъдието. Ние сме тези, които последователно критикуваме ситуацията в службите за сигурност. А там ние имаме криза, която не бива да забравяме. Установи се, че в България се е продавало европейско гражданство, европейски паспорт. Докато ние се бием в градите, как охраняваме добре шенгенската граница, всъщност български паспорти се оказа, че са били продавани. И не са били продавани как идея и от кой идея. Имало е дългогодишни сигнали за това нещо. Всяка от тези преписки, която вероятно е съдържала и фалшиви документи, установяващи произход, е минавала през ДАНС и е стояла там средно по 6 месеца. Тоест, това не е просто една криминална ситуация, един криминален казус. Това е поредният казус на затваряне на очи на български институции, на сигнали, които са постъпвали в прокуратурата, на документи, които са минавали през ДАНС, пред очите на ДАНС. И тази ситуация е оставена да съществува с години. По същия начин с години съществуваше ситуацията в застраховането. И сега ние сме се засилили към именно това, което Ивадо каза, застрахователното КТБ. Всички тези рецепти, които ние сме давали, ние ще ги обобщим и ще обявим своя план за оздравяване и бързо излизане от тази спирала на кризата. Защото това е нашата политическа отговорност. Страната има нужда от спешен спасителен план, от консенсус около мерки за реални
радикални реформи, без които не просто няма да бъде овладяна настоящата политическа криза. Няма да може да се открие път към управление, което да бъде ново по съдържание. Защото ние сега можем да стигнем по-скоро или по-късно до предсрочни избори. Очевидно, че те са неизбежни. Само, че това, което те ще доведат, ако няма реален консенсус за дълбоки реформи, е или Орешарски, или Борисов за четвърти път. Още от същото. За да има промяна, трябва да има реална програма за дълбоки реформи. Ние ще предложим такава и ще търсим обединение на всички демократични сили около нея. Не около идеологически изпразнени клишета и заклинания, около конкретни мерки, с конкретни институции, с конкретни отговорни лица. Ние ще предложим търсене на отговорност за управлението на финансовия сектор от КФН и Министерство на финансите, за управлението на сектор сигурност, за това, което се случва в правосъдието и това, което не се случва. И така нататък, и така нататък. Това е време. Благодаря ви. Въпроси? Всичко ли казах? Не, аз съм няма. Заповедайте. Не, не съм няма. Първо, казахте, че исканията са справедливи на протестите. Казахте, че исканията на протестиращите са справедливи, но не казахте ясно дали подкрепите протестите. И дали ще се появите вие там. Кой влиза в коалиция Лукойл? Разбрахме две от страните. Кой още влиза там? През уикенда получихте покани от други десни формации да съставите коалиция за участие на предстоящите избори. Как ще отговорите на тях? Господин Иванов, приемате ли Светослав Малинов да води листата на Демократична България за европейските избори? Един въпрос предизвикам от вашето изказване също. Казахте, че президента в речта си за 10 ноември, в обращението си по повод 10 ноември, е казал изпразнени от съдържание клишета, които повтарят вашите тези. Аз се откривам алогизъм. Вашите тези също ли са изпразнени от съдържание клишета? Ще започна с отговор на въпросите, които към мене бяха адресирани. Това, което казвам, е, че речта му беше с месеца от констатации и клишета. Констатациите са това, което ние дълго време сме казвали, но не само констатации, сме давали рецепти. При положение, че ние сме извън институциите. Президентът има немалък ресурс. За всяка една от констатациите, които той казваше, би трябвало да каже какво прави и какво предлага конкретно. Искам да припомня, че в тази реч не се съдържаше, не беше спомената една институция, прокуратурата. Кога президентът ще се осмели да каже тази дума? Кога президентът ще се сети, че той има правомощия, може би няма правомощия, т.е. няма правомощия да предлага законодателно изменение, но има конституционна инициатива. Президентът има конкретни възможности, правомощия му да се обръща към нацията не е единственото правомощие, така изглежда, че главно върху него е фокусиран. Искаме конкретни предложения, искаме да видим конкретна, и не ние, а българските граждани очакват това нещо, конкретни действия, дневен ред от тук нататък. Що се отнася до Светослав Малинов, аз присъствах на националното съвещание на ДСВ, на което беше издигната неговата кандидатура. Искам сърдечно да приветствам неговото издигане. Това е един отличен кандидат, който като част от листата, която ние всички заедно ще предложим, ще има огромен принос за това да предложим ясна алтернатива, да предложим ясна визия не просто за бъдещето на България, за бъдещето на България в Европа, да предложим интелект, да предложим доказано политическо поведение. Ние от Да, България също започваме своя процес на излъчване на кандидатури, ще минем през вътрешни избори, ние сме млада формация, която ще приложи такъв модел. Заедно ще формираме листа на база на коалиционно споразумение, конкретно за заявяване на европейските избори, което предстои да бъде подписано. Така че крайният вид на листата ще бъде овреме обявен. Сега просто имаме издигнат един от участниците в нея, което е отлична първа стъпка и аз пак казвам сърдечно и топло приветствам тази стъпка. Тя беше
Имах случай да го кажа това нещо лично на господин Малинов по време на съвещанието. Що се отнася до обединенията и коалициите, това, което искам да кажа, че в център, дясното пространство, в демократичното пространство има коалиция, има обединение около ясни каузи, около огромна поредица от общи позиции по конкретни теми и по целостни политики. Има ясен гравитационен център и той се нарича Демократична България. От тук нататък ние ще продължим да предлагаме своите рецепти за излизане от това състояние на нещата и ще търсим обединение около конкретни рецепти. Това е което аз мога да кажа по тези теми. Що се отнася до първият въпрос за протестите, не, няма да ни видите на този етап, при този формат на протестите, поне що се отнася до мен и колегите ще кажат. Аз разбирам гражданската енергия, която стои в дъното на тези протести, но първо това са граждански протести, които се заявяват като такива и второ, честно казано вече като гражданин, леко ме притеснява неяснотата, кой ги организира. И за това казах, че имам притеснение, че в крайна сметка тази енергия без ясна политическа програма, което е нашата отговорност да предложим и ние ще си изпълним отговорността, и това е нашия дълг към тези граждани, рискува да се окажат поредни удар в празното пространство, каквито ние много сме виждали, за съжаление. Тоест ние виждаме това, което се случва и му реагираме политически, изпълнявайки своята отговорност с разбиране към дълбокото чувство на българските граждани, не само тези, които са на улицата, за безпътица и за загуба на посока на страната. Ако искат колегите нещо да допълнят към това. Да. Със само едно изречение по темата обединение, което едва ли не се опитват управени среди, свързани с пропагандната машина на властта, да го превърнат в дъвка. Ние поставяме въпроса не с кого ще се обединяваме, а за какво ще се обединяваме. Например, тези политически сили, личности от дясноцентристкото пространство, които са опозиционно настроени и искат заедно да застанем срещу коалицията Лукойл, да заповядат. Имаме нужда от подкрепа в тази насока. А що се отнася до самата коалиция Лукойл, нека да гледаме фактите. Аз ви споменах за картелния закон, който мина през Народното събрание. Кой го внесе, кой го подкрепи? Вижте ги фактите и ще ви стане ясно коя е коалицията. Аз бих казал, че цялото политическо статукво в парламента представлява коалицията Лукойл. Благодаря. Други въпроси? Да не пропуснахме някои от въпросите, че много бяхте поставили. И за НДП, ще да. Какво е това за НДП? Защо не бяхте? Искате ли малко да ви развеселя? Защото аз съм говорил по темата. Спомням си от последните избори един телевизионен запис, където един наш съгражданин беше казал нещо и аз ще го перефразирам. Много ми се искаше да отида на този конгрес, но се оказа, че нямам желание. Благодаря. И по-сериозно да допълня. Нагледал съм се на байгановските номера на Борисов в България. Не ми се искаше да харчим пари, за да отида да ги видя и в Хелсинки. И важно е да подчертая, няма никакъв проблем с плащането на членския внос, както се опитаха да го измислят това. Лошото е обаче, че това конкретния казус, конкретния случай беше едно от поредните доказателства по какъв начин пропагандната машина на властта продуцира фалшиви новини. Това нещо беше прекарано през 2-3 информационни канала без информационен източник, защото няма такова решение. Благодаря. Ако нямате други въпроси, ви благодаря.